ще го направи да го е в миналата кола. Аз се чупа, за това накрая добре се чупили. Той така ще трябва пагите си купите. Сега пята да го направи двата пъти се чупи, когато ма зачупи се вчупи. Така е, да. Сменяш наред. Приятел, такъв комутатор откъде знае да? За какво знае ли ще? Нали имаш? За ето нямам. Ще уместиш, ами продават ги тогава, ама от Банчо дали ма бе остана или не? Имаш? В гаража? Същия ли е така? Как да не е същия, бе? Да, той пък ви ползвате моето, бе. Сам, че един от двата е изгорял, той ще стане ясно. Той стане ясно, аз съм вторил. Пунтот става, от Уно турбо става. Те са такива китайски педераси и да знаеш, аз за този закон какво ще кажа. Първо? Да. Трябва да ида до... Трябва да ида до оперна хара да става хубаво. Как да? Това там на една 2-3 така. Аз ще се отеш на колата. Бачо на това му мере на